Здравейте! Днес е една супер лесна и бърза рецепта за вита баница с готови кори, която приготвяме обикновено в събота или в неделя сутринта. Останете с нас, защото започваме. Ние сме безруково. Ще ви трябват 500 грама извара. Изварът обикновено е безсолно, затова аз я посолявам с около една непълна чайна лъжичка сол. След това ви трябва едно бурканче кисело мляко и в него слагаме една чайна лъжица с сода за хляб. Когато содата шупне, я прибавете към изварата. Тази баница се получава с нещо като крем вътре. Доста е малко по-различно от стандартните баници. Следващото нещо, което ни трябва, са 3 или 4 яйца. 3 ако са големи, 4 ако са по-малки. Разбъркваме всичко добре. Вземете една супена лъжица меко масло и намажете много хубаво с нея тавата. Просто трябва навсякъде да е плътно намазано. Вземате един черпак от сместа, който приготвихме, слагате в единия край на кората. Навивате на руло. Не е много лесно, докато свикнете, защото течността, т.е. пункта, тя не е много течна, но все пак не е много лесно да я завиете, докато придобиете малко опит. И след това завивате на рулце. Ето по този начин. И слагаме първото руло в центъра на тавата. Продължаваме нататък с останалите кори. Следващото руло ще започне от единия край и ще го навиваме около центъра. Гледайте, горе-долу плътно да ги навивате, но не забравяйте, че сложихме плънка, която вътре има набухвател. Подредихме баницата. Ако сте използвали стандартната тава и един пакет кори, трябва да ви остане около половин чайна чаша плънка. Към нея добавете 4-5 супени лъжици олио. И ако имате възможност, една чаша газирана вода. Това нещо трябва да го разбиете много добре. Много добре, в смисъл да се смеси много добре. С него ще залееме нашата баница. Тази течност добре ще напои кориите и ще донесе необходимата мазнина, която ни е нужна, за да се получи хубава баница. След като я слагаме на 200 градуса в предварително загрята фурна за около 40 минути. Напръскайте с вода и я завийте добре с някаква кърпа, за да може да си почине 15 минути, 20 и да поистина преди да я нарежем. Когато баницата изстине, можете да извадите от тавата и да преместите в някаква красива чиния, ако искате така да сервирате на масата. Може и да нарежете и още и в тавата, но тъй като сме пекли в масло, тя ще излезе чудесно от тавата. Ето вижте как изглежда отвътре. Бързо и лесно днес приготвихме чудесна закуска. Вита баница с готови кори и плънка от извара. Аз се сервирам с малко скир, но и купичка кисело мляко би била добре за като гарнитура на тази чудесна закуска. Надяваме се да приготвите вкъщи. Ако това е така, не забравяйте да ни пишете отдолу в коментарите. Благодарим ви, че бяхте с нас. Ние сме безруково. Довиждане!